Моята битка е с Бойко Борисов, политическата ми битка, с управляващите, и го показвам с всяка своя реплика, с всяка своя позиция, която изразявам. В този смисъл аз съм тук, защото чувствам, че има какво да дам на Българската социалистическа партия с опита ми на, позволете тази нескромност, на успешен председател. Нито една от партиите в момента не е в кондиция. За съжаление, дами и господа, има траен негативизъм по отношение на българските партии и на политиката изобщо. И знаете ли защо е така? Защото партиите губят битката. ГЕРБ и лично Бойко Борисов загуби няколко много важни битки. Битката за една активна икономическа и социална политика, която да изведе България от кризата. Ние затова сега изглеждаме толкова зле, затова българския бизнес е смачкан, затова нашето производство е в такова състояние, инвестициите клонят към нула, затова безработицата нараства със всеки изминат месец. Но освен този провал, имаме провал с европейската политика на ГЕРБ. Вижте европейския доклад, доклада на Европейската комисия от последните седмици. Той говори за пълен провал, защото наистина това е най-тежкият доклад, който сме имали от страна на Европейската комисия. Вижте къде сме в усилията да постигнем членство в Шенгенската зона. Толкова далеч, колкото, може би по-далеч, отколкото сме били преди година-две. Защо? Защото ГЕРБ не само, че не подобри образа на България. Напротив, този образ се нагнетява със все по-мрачни краски. И аз се опасявам, че ще има много сериозни поражения и за бъдеще, в това число и когато се обсъжда бюджетната, финансовата рамка в европейски план и мястото на България с оглед на евросредствата. И трето, последно. ГЕРБ загуби битката на територията на морала. ГЕРБ, които дойдоха в името на идеята да бъдат морален коректив, да бъдат нравствения съдник, ако щете, на българското общество, на българската политика. Вземете последния случай с бонусите. Това показва, че ГЕРБ прави политика в духа на добре познатата поговорка: не ме гледай какво правя, а ме слушай какво приказвам. Мисля, че след това, което стана, ореола на самия Борисов силно ще бъде накърнен, защото той не може да си измие ръцете с едно на пръв поглед решително поведение. Трябваше да бъде решителен тогава, когато се правят правилата, когато се формират тези правила, а не тогава, когато се разкрие, че има подобни неморални действия.